ние ще играем и тази игра. Тя е играта, се казва Рицар по душа, така. И тогава играта така почва. Значи, може ето, така хора. Може двама, трима, колкото искате. Може и през интернет, така. И може ето, влизаме. Така чакаме да зареди. Добре хора, ето това не е героя. Ето, виж, има много герои хора. Ето, това не са герои, а скинове. И ето имаме пари, могат да се купуват скинове. Ето, много скинове има. Да ви ги покажа. Значи, добре. Ето. Така, къде е нашия скин? Ето, това е нашия скин. Значи, това е първото сърцето. Второто е щита, това не го знам синито. А също, ето и тук сърце, щит, синьо. Така. Добре. Ето това става. Ето. Това се купуват. Ето. Това да ви покажа. Това за нищо не става. Това беше безплатно, хора. Това се купува, но това е силно. Гледайте се. Старт натискам. Значи вървя. Кой е това? Чакайте, хора. Получих пари. И си увеличих това с стотинките, 0. Това също. Така. Това е дед го. Ето градинки има. Има и тук оръжия, но аз имам и тук на оръжие. Добре. Ето. Отиваме на крушата. Бим. После натискаме това. Гледайте коста. Така. Гледайте. Замразява го. Добре. Да пробваме другото. Така. Така. Сега се излиза. После пак. Ама това за самичък се играе. Така. Къде е героят? Тук. Сега тук може да се апгрейдни, като имаш ваучери. Чакайте, хора, обърках. Чакайте пак да влезна. Добре. Натискаме това. Нали искахте това да ви покажа? Хайде де. Ето. Вижте. С двата меча. И вървиме. Вървим. Чакайте, хора, има и още да ви показвам. Така. Отиваме на крушата. Така. Бим. Така. Нищо не става. Добре. Това са също оръжие. Лопатата оръжие. Това. А това са градинки. Така. Тук може да се бият. Това не знам как става, хора. Сега. Още нещо да ви покажа, хора. Сега. Влизаме тук. Ето. Това е голямо. Ето, тук се излиза. И от тук можеш също да вземеш оръжие, но ние имаме едно оръжие. Добре, вземаме това е безплатно. Ето, нищо не прави. Добре, взимаме това. Това е уж по-силно, хора. Едно дърпам. Същото, всякъде отиде другото оръжие. Това, кое това? Да. Това може да се така направиш оръжие. Така, хора. Още нещо, чакайте да ви покажа. Чакай, къде беше? Да, също можеш такова да слизате тук. Това е втори етаж. Това е първи етаж. Да го разгледаме, хора. Той няма нищо. Първи етаж. Така. Нищо няма. Отиваме нагоре. Али, чакай. Чакайте, хора, написано друго. Влизаме нагоре, на втори етаж. Кой е това? Това да гледаш реклама, за да ти дадат пари. Чакайте да взема старото оръжие. Го намеря изобщо, хора.
Абе, не мога да го намеря, хора. Като с телевизор. О, дават пари, дават чудеси. Абе, реклами да гледате. Така. Ей за това, вижте. Има едно, както ни учи, хора. Вижте, влизате. Така. Да ви го покажа. Всякакви чудеси има. Добре, много е голям, не ми се обикаля. Ще се връщаме. Има и тук един. Не, тук не може да се излезе. Има някакъв чупен китайски мотор. Не става. Хора, добре. Ето, има всичко. Ето, дахам пари, това ми дадаха. Това просто ето, хора. Ето съм се бил. Ето, също тук дават пари. Ето, 400. 502 ваучера. 400. И пак ще ми дадат пари. Ого, 700 и 1000. 750 хиляда. Ми дадаха добре. Ядем тук. Не, хора няма. Нищо няма, хора. Тук. Ого, оръжие ми дадаха. Имам 2 оръжия. Да, тук може да се биеш. Ето. Така, натискаш това. После тук натискаш това и се биеш. Добре, хора. Чао, довиждане, до другия път.